Легендата разказва как млад момък започнал градежа на своите сараи. Изморен, полегнал да си почине. Вперил поглед към небето, с благодарност към Бога. Изведнъж над него закръжала красива бяла птица. Момъкът се ядосал, че му се нарушава покоя, грабнал своята пушка манлихера и се прицелил в птицата. А тя отговорила с човешки глас: «Не ме убивай! Не съм дошла да ме убиваш! Най съм дошла, либе да ти стана! Огледайте си и вие! Какво ли кръжи около вас? Може би това е вашата красива бяла птица!»